Какъв е проблемът и защо се обърнахте към господари на ефира? Здравейте. Обърнах се към господари на ефира, понеже станах жертва на полицейско насилие. Просто бяхме аз, както и един свидетел, впоследствие бяхме бити и заплашвани от униформени. Които... Какво точно става въпрос? Бихте ли ни разказали по-подробно? Каква беше ситуацията? Ситуацията се случва в градския транспорт, линия 73 в Овча купел. На около 8 часа, нали, слизаме долу, искат ми документ за самоличност, при който аз го представям. Тръгват да ми пишат акт, при което аз възнегодувам срещу това, че пускат двама нарушители без абсолютно никакви санкции срещу тях. Полицая обясня, скочи върху мене и започна да ме бие. Опита се да избие телефона от ръката ми. Сложи ми белезниците върху ръцете, закопчаме зад гърба. Зад гърба? Да, зад гърба, точно като някакъв... Престъпник. Точно, да, като някакъв престъпник. Блъснаме върху кола на Центъра за градска мобилност. Извиваха ми ръцете, пръстите, блъскаха ме. Минувач заснема с GSM-а си схватката. Колко смел полицай! Окования в белезници на улицата се оказва студент по психология. Казва се Илия Великов и е хванат без билетче в автобус по линия 73 до Нов български университет в София. Полицая, който взе документа ми на самоличност, ме изблъсква настрани. Аз му казах, че ще снимам това, защото не съм съгласен. В момента, в който извадих телефона си, той просто не знам какво се случи с този човек, пообясня. Полицаят още по-храбро атакува нарушителя студент. В момента заплашвате ме. Поескаш ти ми кажи, поескаш. Искаш да те заключат ме. Заплашват ме. Ела тука, бе, момче. Ела тука. Изтристи. Заплашват ме. Не. Малтретираният студент потърси помощ от господари на ефира, а минувачът, неволен свидетел на екшена, ни предостави заснетите кадри, увековечаващи трудовия делник на въпросния полицай. Освен вас, са набили минувача, който е заснел случилото се с вас. Да. Започнаха и него да го заплашват, да изтрие клипчетата, блъснаха го в стената, полицая хвана му ръката, огъна е зад гърба. Това не беше бой, това беше измъчване. Междувременно минувач извиква 112, патрул на 112. Патрула пристига и най-накрая успяват да озаптят този полицай. А другите полицаи от патрулната кола, които дойдоха на място, как обясниха поведението на техния агресивен колега? Дръпнаха полицая, побойник на страни, и говориха с него. Какво точно му казаха, не можах да разбера, понеже бяха настрани, аз бях с белезниците подпрям и ми беше наредено да не мърдам от мястото си. След това дойдоха и ми махнаха белезниците, най-накрая. Ей, скъпи приятели, предстои да разберем защо се е стигнало до подобна ситуация. Това е сега от нас, за господар на ефира Влади Василев.